наказателното поле Цветанов. Иска топката Страхил Попов. Много хубав поглед на Цветанов. Удари града. Първи златен шанс в бой. Много хубав поглед на момчил Цветанов. За страхотна контра Ваюши на границата на наказателното поле срещу Шоко. Освобождава се за центриране, праща топката и това е 0-1. Невероятен пробив на Ваюши и завършващ удар на типичен централен нападател като Мирослав Манолов. Минутата е 18-та. Впечатление, че Шоко ще успее да затвори своя съперник. Настигна го, след това обаче някак си успя да прокарне. Топката стига до Мисиджан. Той стреля с десния крак, удар в гредата. Какъв шанс само за Евгений Александров. Прекрасен фалцов удар на Върджил Мисиджан. Този път късмета пък бе на страната на Литекс, след като градата беше ударена и от Ловчен Лив. За Лудогорец за това обаче след малко, защото Литекс нанася втори удар и това е 0-2. 22 минута. Александър Барт като че ли да търсим още гледни точки. Да, Будуров е голмайстора. Но истината е, че Николай Будуров, падайки, успя да играе с глава и да вкара втория гол. И да се озове на първото място. Цветанов сега стреля от свободния удар. Фалцо, много слаб удар. Нападатели и защитници, но шампионите за сега не се възползват. Отново шанс обаче за тях. Александров стреля над вратата. Огромен пропуск за Лудогорец. Виждате какво става, когато тя свърши работа и Литекс успява да отговори с атака. Това е възможно за трети гол за гостите. И това е Дуспа. Ивайло Стоянов отсъжда Дуспа в полза на Литекс. Усеща се сериозно настроение от страна на домакините. Миро Манов повежда топката, шпагат. За мен 1000% Дуспа. Не виждам къде тук могат да бъдат протестите на домакините. Съгласен съм, Деяне. От тази камера, от която режисьорът на предаването ни показа повторение, Дуспата е 100%. Джазула стреля и това е 0-3. Това, което наблюдавахме вчера на стадион Васил Левски в рамките на 6-7 минути, 3 гола, повторя. Центрира топката, удар с глава, чудесно спасяване на Евгений Александров на изключително ниво. Невероятно спасяване, наистина. В ляво по нападението на Лудогорец. Мисиджан бързо е затворен от двама, но продължава да владее. Мисиджан може да стреля, прави гол! Феноменален гол на Върджил Мисиджан в 51-та минута. Ми се струва, че това ще бъде може би най-вероятният победител в нея. Невероятен изстрел с десния крак на Върджил Мисиджан. Никакви шансове. Александров, добра възможност за Александров. Центриране, възможност за втори гол, удар. И топката е спряна от тялото на Страхил Попов. Двор на Лудогорец от треньорския щаб, от публиката за игра с ръка на Страхил Попов. Гледаме още веднъж и сега добър шанс. О, какво подхлъзване. Това е невероятен шанс за Симеон Славчев. Симеон Славчев стреля и това е 1-4 мач. Това не е най-важното. Ето го момента. Няма засада. Това е момента на паса. Какъв мал шанс обаче с подхлъзването на Александър Барт беше това. Да, на французина се подхлъзна в най-неподходящия момент, когато трябва да може да направи нещата за Лудогорец още по-фрапантни с страхотна асистенция. Това може би ще бъде пети гол. Какъв пропуск за Литекс. 1-4. Да видим тук Дуспа за Лудогорец. Точно на границата, може би обаче вътре наистина. Да погледнем пак не от тази гледна точка, но ето тук е най-добре. Да, вътре Дуспата е нали. Лудогорец успее да стигне до гол до края на матча. Да видим все пак. Дяков срещу Александров, удари гол 4-2. Време има. Золо ще се появи в игра. Това, което прави Жуниор Кишада, не знам дори дали не заслужаваше и червен картон. Масови безредици на терена. Ето това не трябваше да се случва. Това не трябваше да се случва. Сбиха се двата отбора и развалиха спектакъл, който наблюдавахме на стадион Лудогорец Арена. А сега на терена има повече от 30-40 човека, на които мястото им изобщо не е там. Не искам да вкарвам излишен патос Мартинев в коментара си, но господи колко глупости имам по този свят и особено в нашите ширини. Най-красивият матч безспорно от началото на сезона, но и може би едни от най-глупавите реакции, които съм виждал. Футболистите на двата отбора успяха да развалят най-хубавите моменти в ситуация, в която един чужденец предизвика безумни реакции. Кирил Десподов трябваше да се появи на терена, да замине Армандо Ваюши. Кишада безумно почна да блъска футболиста на
Литекс да го изкарва навън. Задължителен жълт картон в ръцете на Стоянов. Целият отбор на Литекс пък реши да наказва Кишеда. Оттам вече всичко беше без контрол. Нито Ивайло Стоянов, нито който и да е от реферите можеше да направи нещо. Би се много време от игра. Ивайло Стоянов показва картон на Петър Златинов. Показва втори жълт картон на Кишеда, който значи червен за него, червени за Бодуров, който е атака за Литекс. Оранжевите могат да вкарат отново пети гол. Центриране успоредно и това е уникален пропуск. Порядко. Кирил Десподов от метър и половина от петия гол. И много вероятно да го намери. Манолов удар с левия крак, но покрай вратата. До трети гол за домакините. Ще не стане истинска паника. По-вероятно обаче да и пети гол за Литекс и пак няма такъв.